Аз мога да кажа само едни други работи, които са много, много важни. С Джоро ние се запознахме съвършено случайно в 1977 година. Та кога е, бе? Сега преди малко. Да, с други думи. Значи тогава аз с моята бъдеща съпруга, поредното ми гадже, бяхме дошли във Варна, заедно с един велик наш художник Димитър Киров от Пловдив. Едно друго котило на велики художници, каквото е Варна. Там бяха Мито Киров имаше изложба във Варна за първи път от много време насам. И Жоро Слона беше тук, и Катята Паскалева, и кой ли не. И се завъртя една луда работа. И къде отидохме ние? В вулкан. Каквото е вулкан, викаме? Вулкан, това е магическо място. Аз бих нарекал всички тия хора там, които бяха децата на вулкан. Това е забележителен период. Ето това се казва среда, в която може да се създадат произведения. И вероятно има голямо значение това. Самия град Варна е прекрасен, аз съм от Варна и съм страшен патриот, а пък много се гордее с изкуството във Варна, което вулкан, между другото, атмосферата на вулкан помогна всичко това да излезе напред. Те работеха, те наблюдаваха, те бяха един до друг в ателиета и цял ден работиха и се вълнуваха. И така че аз на Жоро, който съм го гледал, той много пътя му, който продължава и толкова много неща имат, които ги няма тук, че да не разправям. И значи, каквото и да прави, това всичко преминава през сърцето му, душата му. И моментите на мрачовя, има ги вътре, виждат се. Моменти на възторг. Неговото изкуство е шокиращо, внезапно и в същото време така вътрешно балансирано, така хармонично, и когато се загледаш във всеки един детайл, продължаваш да откриваш безкрайно дълго време и дълго и винаги можеш да откриваш някакво ново съотношение, което той владее майсторски. Той не се казва майсторски, той го носи, той живее с това. Това е Жоро. Жоро е уникален почерк. Неговата рисунка, например, е изключителна. Сега ще ви разкажа само една смешна история. Бърза ръка. И значи отиваме на Жоро и на Сани на гости преди няколко години и по-навре Жоро вика, чакай малко, чакай. И отиде и извади един лист. И сложила на масата, ние в една градина бяхме. Застана на листа и каза, ти си говори си. И започна. Значи гледката беше такава. Браво! Беше един забележителен портрет. Това беше един роден пред очите ми портрет, който е вкъщи. С молив направили, с кръда беше, голям такъв изключителен портрет, с такава истина в него за мене, за този ми етап от живота. Такъв верен психологически образ, изключително. И аз видях отблизо точно вдъхновенията на Жоро Лечев. Сега, не искам да казвам нищо за неговите великолепни картини, които се лащат, както се казва, от единия край на Вселената до другия. Така че, Жоро, той те продължава. Браво!